Гледате бизнес старт по Bloomberg TV България. Тенденциите в киберпрестъпността при онлайн плащанията, фишинг, SMS измами ще се обсъдят на конференцията за дигитални плащания DigiPay утре 5 октомври. Bloomberg TV България, медиен партньор на събитието. Сега ще разговаряме по темата с Светлин Лазаров, началник сектор дигитални анализи и открити източници в GDBob. Добро утро и добре дошли! Добро утро на вас и на вашите зрители. Благодаря за поканата. Благодаря ви, че сте при нас. Господин Лазаров, преди година говорихме за киберпрестъпленията в условията на пандемия. Сега говорим за киберпрестъпления в условия на война в Украйна и икономическа война между Европейския съюз и Русия. Има ли нов вид киберпрестъпления, които тази ситуация успя да породи? Хубавото е, че няма нови киберпрестъпления. Те са старите всъщност механизми за извършване на такава дейност, само че са приспособени към сегашната обстановка. Преди беше към епидемиологичната обстановка, сега към икономическата криза и положението, което е в Украйна. Как точно са приспособени? Какво е особеното им? Тъй като хакерите доста се интересуват от информацията, какво тревожи потребителите, и тази тревога я използват, за да я модифицират в своите атаки към тях. Какви са тревогите на потребителите в момента, които хакерите забелязват и експлоатират? Липсата на определени стоки, трудните доставки, дълготрайните, поскъпването на някои продукти, а в интернет има атрактивни цени на тези продукти. Това нещо кара потребителите да се залъгват, да закупуват по-евтините стоки, които в интернет се продават, които са неистински. Фалшиви стоки. Фалшиви, абсолютно. Дайте пример за такива стоки, по-масови, които се продават в интернет. Масово, особено, те са такива таргетирани кампании. Лятото, примерно, особено сега в края на лятото, започва една разпродажба на слънчеви очила на известна марка. Намаленията тогава са 90% на тези слънчеви очила. Представете си, очила, които струват $400, в сайт фалшив, който подлъгва потребителите, струва $20. И това се таргетира като лятна разпродажба на тези слънчеви очила. Много потребители се залъгват да си закупат такива евтини очила и в крайна сметка нищо не получават. А парите им всъщност вече отдавна са взети, изхарчени и предадени към други. Къде основно се регистрират такива сайтове? Идентифицирали ли сте в GDBob? Те се регистрират страни Всеки ден, за съжаление. Купуват се специфични домейни с близко име на тази марка. Да кажем, един месец преди самата атака, пуска се сайта, работи една-две седмици и този сайт бива рапортуван от повечето потребители, които са се усетили, че той е фишинг сайт. Затворен е и след една седмица изниква същия сайт с друго име и друг домейн. Какви съвети бихте дали на потребителите как да се предпазят от подобни фалшиви сайтове? Първо, най-важно е в тези сайтове да проверяват обратната връзка като контакт, телефон, защото повечето такива фалшиви сайтове нямат никаква обратна връзка за рекламация, нямат телефон, на който да може потребителя да звъне и да попита: така и така, виждам във вашия сайт, продавате тази стока, имате ли налична, да разпита малко повече, да се позаинтересува за кога е регистриран този домейн. Защото когато, примерно, както дадох пример с известната марка за слънчеви очила, която от години на пазара, а този домен е регистриран преди един месец, значи нещо не е нормално. Така че има много факти, които хората трябва да знаят, особено 90% намаление, това е изключително фрапантно намаление. Много съм си говорил с вносителите на такива скъпи стоки за България и съм ги питал, може ли да ми дадат такава цена. Те ми казват, каквато и отстъпка, дори от завода да излезе това нещо, не може да ти дадеме такава цена. Това е себестойност на продукта, която няма как да се получи. След участието ви, преди година, колегите от нашия сайт излязоха с заглавие «Смартфоните и мобилното банкиране са новото поле за телефонни измами». Като ви цитираха тогава, да казвате, че телефонните измамници са се пренасочили към злоупотреби с приложенията за електронно банкиране на смартфоните. Продължава ли тази тенденция? За територията на България тази тенденция малко се смекчи. Благодарение на наша инициатива, чрез вас, медиите, да оповестиме потребителите. Банковия сектор също много взе при сърце този проблем и започна да оповестява постоянно своите потребители, че има такъв проблем.
то това е и реално и решението на почти всички хакерски атаки. Постоянно известяване на обществото, къде са проблемите, от какво да се пазят, какви са и тенденциите. Онлайн платформите за търговия също от години са поле за киберпрестъпниците. Ето казахте преди година, че честа измама е хакери да се свързват с продавача и след като изявят интерес за закупуване на стоката, да предложат услуга за сигурна доставка. Отваря се сайт, който прилича на спедиторска фирма, изисква се въвеждането на данните за банковата карта на продавача и така се дава абсолютен достъп на тези измамници до наличните средства в банковата сметка. За съжаление, тази измама, въпреки че коментирахме преди една година, тя продължава. Атакуват се отново потребители към тези платформи. Хубавото е, че щетите вече доста намаляват, защото потребителите стават все по-мнителни и когато стигна до този момент някой да им предложи някаква услуга, която до сега не са ползвали, започват да проучват дали тя съществува или не съществува. При нас постъпват доста често сигнали от такива платформи, както и от потребители, само че вече наистина потребителите започват на един етап, когато трябва да преведат при да се усещат, че не трябва да превеждат и да споделят своите лични данни. SMS измамите също ще бъдат тема на утрешната конференция. Какво ново има там? При SMS измамите то е едно. Много често се пускат, включително и аз получавам всякакви рекламни съобщения. Нали, участвай в нашата лотария, кликни тук. И много често се използва така наречен скъсен URL адрес. Short URL адрес е на английски. Когато потребителите са в движение, в задръстване, виждат този SMS, отварят този скъсен URL адрес и ги води към друга страница, в която трябва да се регистрират, да споделят данни, лични от някаква карта за верификация, но никой не обръща внимание този сайт, защото е трудно от мобилния телефон в движение, все пак потребител, да провери този сайт легитимен ли е или не. Честа практика ли са тези измами? За съжаление, да. Противодействието какво е? Повечето хора наистина, както и вие казвате, докато пътуват особено в градски транспорт или някъде другаде, те са на телефона си, забързани са. Как да се предпазят от това? Най-добрата практика е наистина през телефона да не споделят своите лични данни, данните от своите банкови карти, защото това е основният обект на хакерите. Да измъкнат финансовите средства на потребителите. Ще се обсъжда утре използването на малко известната, но изключително успешна техника за социално инженерство. Бизнес имейл компромайс. Разкажете за нея. Какво представлявате? Това е една атака, която повече от 5 години вече говоря за нея. Всяка година се надявам тя просто да залезе като атака, но за съжаление е много добре конструирана и продължава всеки ден да има жертви от нея. Тъй като това е компрометиране на бизнес имейл кореспонденция. Когато хакерите започнат едно търсене в интернет за своята жертва, за една компания, която е работи с доста големи, оперира с доста големи парични средства, това за тях е доста добре. Започва да атакува чрез фишинг имейли от името на администратора на тази компания, като въвежда текст, че пощенските кутии на потребителите са пълни и е необходимо да направят няколко стъпки за увеличаване на своя лимит на пощенската кутия, за да могат да получават и изпращат изходяща поща. Иначе пощата им е блокирана. На ден получаваме по 10-20 такива мейла на общата поща на Bloomberg TV България. Вие получавате 20, същото го получават и другите потребители. Но тук е уловката, защото потребителят е изведен към друга платформа, в която трябва да се уж да се верифицира, като си въвежда своя имейл и паролата за имейла. По този начин потвърждава тази заявка за увеличаване на лимита на своята пощенска кутия. Но тук се получава момента да си сподели имейл и паролата за него, за да може на един по-късен етап хакерите да влезат в този имейл и да направят един пълен анализ на информацията, която има вътре. За тях целта им е да стигнат до финансовият отдел. Хората, които постоянно осчетоводяват фактури. Когато стигнат до тях, започват един анализ от периода 1 до 6 месеца, това, което ние сме анализирали. С коя фирма има най-много доверие, с кой контрагент най-много говори.
и най-много му ощетводява фактурите без проблем, без някакви въпроси. Виждайки, набелязвайки вече контрагента, с който могат да комуникират, закупуват така наречените дублиращи домейни. Примерно, ако фирмата се казва BIS, тя комуникира чрез office@bis.com, купуват домейн bls.com. Просто ито го заменят с L. Визуално домейна изглежда абсолютно идентичен, но човек не вижда, че и е заменено с L. И така създават дублиращ имейл office@bls.com, с който комуникират чрез контрагента. На контрагента, ако се казва, да кажем, dip.bg, сменят и с някаква друга буква визуално приличаща, купуват същия домейн, създават същият визуално приличащ имейл и по този начин започват двете компании да комуникират на тези фалшиви имейл адреси. Всичко това изисква ли специална защита на счетоводните отдели на фирмите? Специално обучение как да се предпазват от такива киберпрестъпления? Изисква специално обучение. Защото ние много пъти, когато аз съм разпитвал жертвите на този тип атака, те са ми казвали, нали, аз съм обяснявал, вижте тук, променене, ви комуникирате с друга електронна поща, електронен адрес. Те ми казват, ако вие не ми го бяхте показали, аз нямаше да го видя. Друга много интересна тема, която ще се обсъжда на конференцията утре, е изграждането на единен център за борба с измамите за всички финансови институции в България. На какъв етап е тази идея, тази проект, вие кажете? Не съм запознат в дълбочина с този проект, но това, което коментираме в IT-средите, е изключително благоприятно от гледна точка, че по този начин цялата експертиза на всичките експерти, които се занимават с финансови престъпления, ще бъде обединена. Изкуственият интелект използва ли се вече масово за киберпрестъпления? И използва ли се за противодействие на тези киберпрестъпления? Повече изкуствен интелект се използва за противодействие на тези престъпления. Въвеждайки в новите устройства за защита, така наречената киберсигурност, въвеждат масово изкуствен интелект. Само че аз от моята гледна точка виждам един проблем в изкуствения интелект, какъв защото е при въвеждането и експлоатацията на този механизъм, вътре има заложени правила, които следват. Обаче, хакерите вече са на едно много по-различно ниво от това, което сме виждали десетилетия назад. Осъзнавайки, че изкуственият интелект се явява една пречка, започва именно развитието и задълбочаването на социалния инженеринг. Как да прескочиме този изкуствен интелект? Тъй като най-слабото звено в киберсигурността е човешкия фактор. Това е основната цел на хакерите. Говорейки за развитието на хакерите, да поговорим и за развитието на етичните, белите хакери, тези, които помагат на институциите. Как протича сътрудничеството на ГДБОП с подобен тип, нека да ги наречем, етични хакери? Доста етични хакери се свързват с нас по най-различни канали, като споделят информация за пробиви някъде, където те са установили или някъде са получили информация. Което за нас е изключителна радост, че наистина в България има много етични хакери, които искат да помогнат и да покажат някъде, където има проблем. Колко са етичните хакери в България? Имате ли наблюдение? И преобладават ли спрямо тъмните хакери? Ами, щом има изградена цяла асоциация на етичните хакери, може сами да си отговорим, че те са много. Благодаря ви много за това участие и успех. Аз благодаря. Светлин Лазаров, началник сектор, дигитални анализи и открити източници в ГДБОП. С него разговаряхме за основните теми на утрешната конференция за дигитални плащания, DigiPay, на която Bloomberg TV България е основен медиен партнер.